Здравейте, скъпи приятели, с въпросите ви. Никола Николов към състезанието на Зандволт трябва да се върнем. Защо нито една кола не рискува да започне с интермедии, при положение, че прогнозите бяха толкова различни вследствие на грешка или това е по регламент? Значи, честно казано, на Зандворд прогнозите буквално 20 минути преди старта бяха за това, че дъжд няма да има. Просто час преди това не се виждаше облак, който да идва от към Северно море и да се изсипа на пистата, както се случи. Интересното е това, че действително то започна да вали буквално малко преди да стартират и никой не сложи такъв тип гуми. Има право да го направи при определени условия, да, по регламент FIA може да постанови какъв тип гуми да бъдат поставени. Тогава, когато пистата е мокра, примерно, има изискване всички да бъдат с гумите с сините надписи, защото това са гумите за напълно мокър асфалт. При подобни смесени условия и при положение, че нямаше подобно изискване от рейс контрола, възможност съществува. Сега, факт е, че не я използваха, това е просто избор, защото, пак ви казвам, цялата подготовка и мисленето беше, че едва ли не състезанието ще е сухо. Вие знаете колко много събития се случиха. Връщам се, примерно, към състезанието на Никола Цолов на СПА във Формула 3, където пак имаше подобни смесени условия и всички пилоти, които бяха в задната част на решетката, рискуваха, стартираха с гуми за мокър асфалт и спечелиха. Никола и част от неговите съперници в челото не успяха. Така че избор има тогава, когато FIA не е изрично постановила с какви гуми да се кара, но много трудно се поема такъв риск при положение, че имаш предварителна информация, че това едва ли не няма да се случи. По някой път в миналото изпращаха хора по различни участъци на пистата, отборите, за да следят какво е времето и някакси информацията им може би беше по-точно тази, която сега някой път има на радарите. Наистина е трудно да се обясни подобен тип решение, когато се вижда облака как идва, по оцветяването личи гъстотата му и начина по изобщо по който може след това да премине на трасето и въпреки това решението е такова, каквото е. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.